Здравейте, скъпи приятели, и честит 24 май! Едва ли има по-светъл, благороден и стойностен български празник от деня на нашата просвета, култура и писменност. Това е особен, самобитен ден, който поне за мен винаги е бил от огромно значение. Много от нас вече с години са откъснати поне тялом от хубавата ни страна, от мястото, в което сме родени и израснали. Работим, растем, създаваме, живеем в рамките на друга култура и друга действителност и постепенно започваме да се превръщаме в част от тях. Това е хубаво и необходимо. В това няма нищо лошо, особено в днешно време, когато географските граници са започнали да губят смисъла си. Но под мълчаливото, повтарящо се въздействие на ежедневието става все по-лесно да загубим корените си. Уроците от детството, да забравим отдалечаващите се хубави спомени, става все по-лесно да загубим очертанията на своята българска самоличност. Наскоро се замислих за това, че независимо от разстоянието и времето, това, което винаги ще пази връзката ни с България, е нейният неподражаем език. Книжовността, това, което ни е съхранило като народност през вековете, е това, което винаги ни е помагало да запазим българското в себе си. Наскоро, по молба на читатели, направих опит да преведа няколко от собствените си разказа на английски. Колко показателно е, че това мое усилие се увенча със забележителен на успех. Същия печален изход сполетя и опитите за превод на двама човека, които се занимават с тази дейност от години. Историите просто отказваха да бъдат преведени и трябваше да бъдат написани наново, на английски от самото начало. Причината, разбира се, е в самобитността на нашия език. Той има своя собствена мелодия, свой ритъм, своя пищна палитра и изразност. Това е езикът на Йовков, Яворов, Ботев, Дебелянов, Талев, Смирненски, Вазов, Багряна, Добарова, Господинов и толкова много други. Това е език, чийто превод винаги ще бъде недостатъчен. Това е език, който може да бъде усетен единствено, ако бъде научен. Никога няма да забравя думите на Климент Охридски, който в своето похвално слово за свети Кирил нарече буквите, създадени от него, златозарни. Златозарни. Каква хубава дума и колко е вярна. Нека никога не бъде превеждана. Толкова често ни се налага да чуваме оценки и мнения за отрицателните страни на българската самоличност, но истината е, че има толкова много непреходни неща, с които трябва да се гордеем като народ. Трябва да се гордеем със своята сила и непримиримост, с многовековния и страдан отказ да бъдем превзети, поробени, преобразени и погребани. С своята състрадателност, въображение, изобретателност, със своето творчество, със своето изумително културно наследство. Истинският българин, българинът, който аз познавам толкова добре, дълбоко в себе си, е добър човек. Той е човекът, който ми е помагал в беда и който е делил от хляба си, за да не гладувам аз в чужда държава. Той е учителят ми от детството. Той е най-добрият ми приятел. Той е този, който подава ръка в момент на отчаяние. Той е този, който е спасил българските евреи. Той е този, който е написал Божицата. Той е този, в който трябва да вярваме и да не забравяме. Той е този, с който трябва да се гордеем и да искаме да открием някъде дълбоко в себе си. Защото истинският българин е златозарен. Точно като буквите, с които е закърмен. Затова днешният майски ден е толкова важен и красив. Вярно е, много от нас са далече, но вие самите знаете, дори тук, от другата страна на големия океан, познаваме хора, които намират начин да отдадат дължимото на този хубав празник. Някои успяват да се съберат около масата, за да си спомнят, да попеят или дори да хванат ръцете си на хоро. Други отново отварят отдавна прочетена българска книга. Трети просто се обаждат на стар приятел в родината. Познавам дори един благодушен българин, който на този ден поправя колите на сънародниците си безплатно. Всеки прави каквото може, така че ето, че и аз като че ли успях да отбележа този прекрасен празник по свой начин, завършвайки цялото това словоизлияние,
без да използвам нито една чуждица. Честит 24 май, приятели! Нека на този ден забравим различията си и дарим обичта си на България и на нейната просвета, култура и писменост. Благодаря ви!